Покани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Деца от подготвителните групи на 4-то основно училище Христо Смирненски и деца от Дневен център Слънце се срещнаха с баба Марта в читалище Братя Миладинови. Минутите на посрещането бяха изпълнени с въодушевление и много усмивки. Мълчуганите се представиха с стихчета и песни и успяха да изненадат баба Марта колко много са научили. Кой ще ми каже какво знае за 1 март, за баба Марта, какво правим тогава? Кичим с мартинички. А от какво изработваме мартинички? Отпреждам. И какви са мартеничките на цвят? Бяло и червено. И какво си пожелаваме? И да сме живи и здрави. Баба Марта днес раздава пълна кожните светя и на всеки на ръката връзва някоя мечта. Всяко от децата днес получи своята мартеничка за ръка лично от баба Марта. Празникът на баба Марта в българските традиции е символ на пролетта и носи пожелания за здраве и плодородие в началото на новия цикъл в природата. Ето и аз съм направила много мартенички, защото знам, че вие винаги сте били послушни през цялата година. Специални гости на училище Христо Смирненски Петрич бяха днес учители от училище партньор в град Скопие, Северна Македония, каза директорът на училище Христо Смирненски Антонка Китанова. Червеният и белият конец, както повелява традицията българска, нека да носи на всички ни здраве късмет, защото тя е още от времето на хана Спарух и създаването на великата българска държава. Добре дошла от името на подготвителните класове от 4-то основно училище Христо Смирненски при нас баба Марта. На специални пана за днешното посрещане на баба Марта в читалище Братя Миладинови бяха подредени прекрасни мартенички, изработени от възпитаниците на Дневен център Слънце в град Петрич. На 1 март, други ден в неделя, не забравяйте да отичите вашите близки, вашите приятели, вашите познати с бяло-червената мартеница, защото тя е символ на идващото ново начало. И когато я закичите, да пожелаете на вашите близки много здраве, много щастие, много берекет, да бъдат усмихнати лицата им и да бъдат пълни сърцата им. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.